много яко. Здравейте, мили хора! Как сте, какво правите? Добре дошли отново в моя YouTube канал. Аз съм Мирела и днес ще отваряме поредната пратка, която никак не е малка, както виждате. Дядо Коледа дойде малко по-рано тази зима, още през есента. Всичките неща са ми изпратени от Топ Рабат, за да мога да ви ги покажа. А ако нещо ви допадне от нещата, които съм си взела, то всичко може да намерите ето на този линк. Реално, абсолютно всичко е оттам. Така че викам да започваме да ровим и да гледаме какво има тук. Това е първото нещо. Ето това представлява. Сега ще отворим едно, за да ви го покажа. Това са костенурчици, които са за баня. И Павел страшно много ще им се изкефи. Отдолу имат жвъчка за навиване и като ги пуснеш във водата, плуват. Хайде да ги тестваме. Поръчах си закачалка с закачалки. Сега ще ви покажа какво имам предвид. Една закачалка с много закачалки. Поръчах на Петко бански, които като се намокрят си сменят цвета. Много се вълнувам за това. Взела съм му S размер, дано да му станат. Между другото, котката ми много обича да се обажда, така че може да я чувате по време на видеото. Какво? Ето така изглеждат. Със сигурност ще му станат. Даже се притеснявам, че може да са му малко големи, защото той носи S размер. Така че хайде да ги пробваме. За мен си поръчах обикновен черен клин, от който обаче имам нужда, само дето може би малко съм си объркала размера. Въпреки че взех М, този ми струва много мъничък, но пък е много еластичен. Много еластичен. Ето така изглежда. Материята е готина, кефи ме много на пипане. Хайде да го пробваме и него. Нещо и за животните. Това са две купички, преносими за път. Изглеждат ето така. И реално ето така може да си ги вдигнеш, от силикон са. Вдигаш ги и двете. Едното е за храна, другото е за вода и вашето кученце има винаги купичка, когато пътувате. Изключително е компактно. Е така се прибира. И тук накрая има карабинер, с който реално затваряте и с карабинерчето правите цак и няма да се отваря. Много компактно. Сега, може би ще ви се стори странно, но си поръчах комплект от вилици, лъжици, носчета, малки вилички, малки лъжички. Поръчах го, защото много често в нас имаме много гости и последния път се чудих откъде да намеря вилици, лъжици, чини и всякакви други такива пособи. Определено имам нужда да си купа цял комплект от чини, прибори и въобще чаши, всякакви такива неща, защото всичко е едно с едно няма общо и са супер различни, така че искам просто да е естетически красиво. Но като за начало започнах с вилици, лъжици и ножове. Ето сега да ви ги отворя. Ето така изглеждат. Ето има вилички, има големи лъжици, има малки лъжички, които стават за сладкиши и за чай, за кафета, за такива неща. И разбира се ножчета, които стават за основно мазане и рязане на някакви по-лесни неща. Това е целият сет. Взела съм си това. Ето така изглежда. Тук е остро и това се използва за рязане на хартия. Хартия такава, дето е на руло. Когато опаковаш подаръци, аз често опаковам подаръците, които подарявам. И всеки път се почва с едни ножици да се мъчиш. Така че това отива направо при хартиите, остава си там. Винаги под ръка ще имам с какво да си режа хартиите и да си опаковам, защото с ножицата винаги е накриво.
Поръчах си шевна машина. Води се мини шевна машина. Със сигурност не мисля, че ще свърши работата на голяма шевна машина, но си я поръчах, защото наистина исках да тествам колко и как може да се справи, тъй като когато правим тениски, някой път се случва някое шефче леко да се прецака или някой етикетче да се скъса, например. И тъй като аз не мога да шия, нямам и шевна машина, всеки път трябва да минава през шивачка и въобще всякакви такива неща, така че си поръчах това за някакви малки детайли, евентуално, които мога да поправя, ако разваля. И не само за Monster Love, но като цяло и за нас нещо, ако ни се наложи, примерно съвсем малко да зашия. Мисля, че това може би ще ми свърши работа. Следващото нещо е това. И това, мили хора, е каминка, мини каминка. Изглежда ето по този начин. Зарежда си, има USB кабелче. Ето така изглежда вътре. И предава така доста уют и атмосфера в вашата стая. Идва се такова кабелче, така че отиваме да я зареждаме и после да я пробваме. Не знам, стори ми се уютно да имаш едно такова вкъщи. Между другото е готин подарък, ако искате да подарите на някой. Продължаваме с нещо, за което много се вълнувам, а именно комплект за готвене за къмпинг. Не само за къмпинг, но като цяло, ако сте навънка, на пикник, да кажем, искате да си приготвите нещо вкусно или искате да си направите чайче, например. Това нещо е перфектно и отново е доста добър подарък за хора, които обичат да ходят по палатки и всякакви къмпингари. Сега ще го отворим. О, много яко! Цялото нещо си идва опаковано ето в това, като явно идеята му е винаги да се си в комплект, да не се губят и разпиляват из багажите. Нека да видим какво съдържа комплекта. Взех едни много сладки чорапчета за Павел. Ето така изглеждат. И отдолу имат гумичка, за да не се хлъзга детето. Не знам, сториха ми се много сладки и наистина са. И мечетата са много пухкави отгоре. Така, следващото нещо е ето тази игра. Взех я за Павел, но още му е рано за нея, така че най-вероятно ще я запазя и като стане време изобщо да разбира малко повече. Тук пише, че трябва да е на 36 месеца, така че има време. Но играта е доста яка. Имате различни карти, които ви показват фигурки, които трябва да направите. А тези неща тук реално са ви комплекта, с който трябва да направите тия фигурки. Не знам, стори ми се много готино, но отново казвам, не е за малки деца, защото съдържа малки частички, които могат да глътнат, така че можете да го подарите на някое по-голямо дете. Не знам, или ще го запазя за Павел, или ще го подаря на някого, или аз ще си играя с него, защото ме кефи. Ежди главата ми не връща интересни неща, така че... Имаме последни две неща, които са за Павел. И двете са играчки, като това е първата играчка. Това е един октопод, който свири и ходи наляво-надясно. Отгоре пише, че горната част на октопода реално свети и разбира се движи. Павел много се кефи на такива неща, така че това със сигурност след малко ще му го покажем. А другата играчка е ето това раче. Ето така изглежда. И отново се движи. Има музика, усеща докосвания, движения, неща около него и пак се движи наляво-надясно. И двете са на един принцип. Ще видим кое ще хареса повече.
Хора, това беше. Пликът е празен. Напишете ми долу в коментарите кое от нещата ви хареса, ви допадна. Бихте ли си ги поръчали за вас или за някой близък, за подарък. Отново напомням кой е сайта, от който можете да си ги закупите. Имат много неща, така че може да разгледате. Благодаря ви, че гледахте това видео и ще се видим скоро. Дали тук, дали в английския ми канал. Между другото можете да ме последвате и в английския ми канал. Ето тук ще го изпиша. Там снимам доста по-често от тук. И като цяло ви взимам с мен на всичките ми пътувания. Можете да ме последвате и в Instagram. Там качвам най-често, както и в TikTok, спиша се по същия начин и въобще във всички социални мрежи. Чао!